Знаеш ли, кое е едно от най-интересните вещества в зеления чай? Не е кофеинът, а една малко известна аминокиселина, наречена елтеанин. Открита е за първи път в Япония и още от векове е известна с това, че успокоява ума, но не по начина, по който си мислите. Не те приспива, не те замайва, просто те връща в центъра ти. Изследванията показват, че елтеанинът влияе директно на мозъчните вълни, като насърчава така нареченото алфа състояние. Това е онова особено усещане, в което си отпуснат, но едновременно фокусиран. Все едно около теб има тишина, дори когато денят е шумен. Затова го добавихме и в нашата напитка еликсир. И името не е случайно. Комбинирахме елтеанин с натурална гуарана, за да получиш фокус и енергия, но без нервност, без срив, без онзи момент, в който ти пада батерията изведнъж. Няма изкуствени подсладители и консерванти, няма добавена захар, само чисти съставки и ефект, който усеща точно когато ти е нужен. Еликсир не те блъска с енергия, а ти дава яснота за дните, в които искаш да мислиш чисто. Открий еликсир на elixirdrink.com.